السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur казва: на едно място втория халиф Муслим Мауд разияллаху та'ала анху разказва за молитвата, как чрез молитвата човек може да върши велики работи, велики дела. Обяснявайки, той обяснява, че вниманието на човека колко е важно, че онези хора, които мисмаризъм знаят, само чрез тази наука могат да правят различни неща с хората, но тези неща са само за време, но тези промяни в хората няма да бъдат вечни и няма да имат полза, ако човек да се моли както трябва. Тогава те могат да правят много голяма промяна в народите. И втория халиф разказва една случка от обещания Масия алейхиссалату вассалам, който е Суфи Ахмад Джан Сахиб разияллаху. Преди 3 проповеди разказах една случка от него, че как той, когато бил със един пир сахиб, праведен човек, с него той бил, но после той имал връзка с обещания Масия алейхиссалату вассалам. И преди той обещания Масия да претендира, че е обещания Масия, той Ахмад Суфи Ахмад Джан Сахиб е знаел, че той е от Аллах. И сега ще разказвам нова случка, че науката за мисмаризма, Хазрат обещания Масия алейхиссалату вассалам как е обяснил тази наука. Втория халиф разказва, че какво е знанието на вниманието, но трябва да знаете, че молитва е това нещо, което може да промени всичко. Обещания Масия алейхиссалату вассалам никога не претендирал, че чрез той е написал Брахин Ахмадия книгата, който хората много харесали. Пир Манзур Мухаммад Сахиб, неговия баща Суфи Ахмад Джан Сахиб е бил самирен човек. Когато той е чел обявата на обещания Масия алейхиссалату вассалам, тогава той стана неговия приятел.
И той искал, че понякога, ако обещания Масия дойде в Лудхиана, неговия град, той да има среща с него. Суфи Ахмад Джан Сахиб е поканил на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И когато обещания Масия се върнал от неговата къща, Суфи Ахмад Джан Сахиб, който беше имал връзка с Ратър Чатър, че Ратър Чатър е едни хора, които бяха в Индия и праведни хора. И Суфи Ахмад Джан Сахиб много имал опит в знанието на мисмеризма, че когато той седеше, когато се молеше, правеше молитва, хората, които били около него, той им разказваше, че какво те мислили в молитвата. И понякога той лекувал на хората така. В предишния проповед ви разказах, че Суфи Ахмад Джан Сахиб 12 години е бил ученик на този голям човек. По пътя Суфи Ахмад Джан Сахиб е разказал на обещания Масия, че обслужих на толкова години на Ратър Чатър. Сега имам толкова сила, че мога да ви разказвам кой човек, който идва зад мен. Ако ще правя с мисмеризма, той може да падне на място. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам станал и с тоягата си направил една нещо на земята. Когато той имал много сила, обещания Масия, тогава той вземеше своята тояга в своята ръка и така той мажел на земята това. Тогава той обещания Масия станал и взел своята тояга и правил нещо на земята и казал: Суфи Сахиб, ако той ще падне, тогава вие каква полза ще имате и той каква полза ще има от тази наука. Суфи Сахиб беше много самирен човек. Той имал знаел тези неща. Когато той слушал тези думи на обещания Масия, тогава той веднага каза, че отказвам от тази наука днеска. Това не е от религията. Тази наука мисмеризма няма никаква връзка с религията. И тази наука няма връзка с исляма. Един християнин може да има опит в тази наука. Тогава обещания Масия каза, че моите хора, които са свързани с мен, никога от тях няма да е един, който ще имат такава нещо за религията. За мисмеризма Азур говори. Суфи Сахиб имал много знание и ние обещания Масия алейхиссалату вассалам написал Брахин Ахмадия. Първата неговата книга, тогава Суфи Ахмад Джан Сахиб знаел, че той е от Аллах. И самия обещания Масия алейхиссалату вассалам тогава не е претендирал, че той е от Бога. И през тези дни той написал едно писмо на обещания Масия: हम मरीजों की है तुम्ही पे नजर, तुम मसीहा बनो खुदा के लिए. तो написал тези неща на обещания Масия. И обещания Масия алейхиссалату вассалам казва за него, че това означава, че този Суфи Ахмад Джан Сахиб
беше от Аллах. Той е знаел, че обещания Месия ще стане един ден обещания Месия. Тогава той е казал на своите деца, че когато времето ще дойде, тогава вие трябва да правите байт на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И Суфи Ахмад Джан Сай почина преди това нещо. За мисмеризма една друга случка, който беше при обещания Месия алейхиссалату вассалам, който той самия разказал, както Аллах е помагал на него и онзи човек, който правеше мисмеризма върху него, както е получил наказание от Аллах. Това стана един знак. Хазрат Муслим от втория халиф разказва, че силата на мисмеризма е нищожна сила пред силата на вярата. И когато те двете имат съблъскат с един на друг, тогава силата на вярата побеждава. Това беше джамията Мубарак или Акса. Обещания Месия произнесел проповед. Аз мисля, че това може би е джамията Мубарак. Обещания Месия алейхиссалату вассалам е седнал в едно малко събрание. Един хинду дойде от Лахор, който знаеше мисмеризма. Той имаше много опит за мисмеризма. И той само дойде в Кадиян с това нещо, че той ще направи мисмеризма върху обещания Месия алейхиссалату вассалам и обещания Месия алейхиссалату вассалам ще танцува пред хората. И този хинду е разказал същата случка на един Ахмади приятел. Тогава обещания Месия алейхиссалату вассалам е изпратил своята една книга за един хинду в Лахор. И когато той е донесъл тази книга на този хинду, тогава хинду каза: знае ли защо ти донесил тази книга до мен? Тогава хинду каза, че аз толкова имам сила в мисмеризма, че ако искам, тогава ако аз ще пътувам с нещо, тогава този човек, на когото ще правя мисмеризма, той ще тича след мен. Толкова сила този хиндуист каза, че той има. Той каза, че той направил така, опитвал така, че да направи мисмеризма на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Тогава в това събрание всичките ще гледат, че обещания Месия ще танцува. Аз отидох в Кадиян на една сватба. Отидох в събранието на обещания Месия и почнах да правя мисмеризма върху него. Той говореше нещо. Когато аз внимание направих на него, нищо не стана върху него. И тогава с повече сила опитвах да правя мисмеризма върху обещания Месия, пак нищо не стана. И той пак почна, той продължаваше да говори с хората. И колкото сила имах аз събрах всичките сили и с тези всичките сили опитвах да правя мисмеризма. И когато направих така, тогава гледах един лъв, който щеше да нападне на мен. Той каза, че всеки път, когато опитвах да правя мисмеризма, гледах лъв. Но този път, последния път, когато гледах лъв, щеше да падне на мен, аз взех моите обувки и тичах от това събрание обратно. И когато аз пристигнах до вратата, тогава обещания Месия каза, че вижте кой е този човек. И един човек
дойде след мен и хвана на мен. И аз нямах сила в себе си. И аз му казах, че сега нямам сила да ти отказвам. После ще ти разкажа всичко нещо, какво стана с мен. И така той се върна от Кадиян и той каза, че после той казал на един Ахмади, че аз не можах, този хиндуист каза, че аз не можах да знам мястото ви, затова прощавайте на мен. Тогава този Ахмади мисли, че може би обещания Масия знаел повече мисмаризма от теб. Тогава този хиндуист каза, че за мисмаризма е задължително, че човек внимателно да гледа на онзи човек, на когото той иска да прави мисмаризма. Затова той трябва да мълчи през това нещо. Но обещания Масия говореше с хората. Затова той каза, че хинду каза, че неговата сила не е човешка сила. Този обещания Масия има сила от небето. Защото между човешката сила и между небесната сила има разлика. И на когото Аллах дава сила, пред него човешката сила става като детската сила. Както пред тоягата на Муса и които бяха правили магия, тази магия не действа нищо. И следна едно друго място, че какво е важно за развитието на народа, че обещания Масия алейхиссалату вассалам колко имал сила в своето сърце за религията. За развитието на народа е това, че човек да стане честен, че той да има всичките истини в себе си. За вярата само не е достатъчно човек да вярва, че Масията е починал и казва, че неговата вяра е много силна вяра, но той трябва да мисли, че защо е важно, че човек да вярва, че Исус е починал. Че само ако човек мисли, че Исус е жив, тогава той става по-велик пророк от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И ние знаем, че няма никакъв пророк, който ще стане равен на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Няма в миналото и няма да има в бъдещето след него. И това живота на Исус е против на вярата на исляма. И ние никога мислим, че Исус е по-велик от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И как може ние да вярваме, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е починал и той е под земята и Исус е жив на небето? И на второто нещо, което за живота на Исус принадлежи, че човек, когато мисли това, че тогава става това, че Аллах не е един. Ако тези неща нямаха, тогава ние каква имахме връзка да обясняваме, да говорим за смъртта на Исус. И това, тази вяра е срещу единството на Аллах, на Бога. Ние не може да слушаме тези думи, че Исус е по-велик от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям.
Дори това, че ние да вярваме в тази вяра. Втория халиф казва, че ние гледаме, че обикновените Ахмади, когато говорят за смъртта на Исус и дават знания, те имат сила в себе си. И понякога с толкова сила те обясняват, но ние гледахме на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че когато той говореше за смъртта на Исус, тогава той имаше необикновена сила в себе си. С силата трепереха неговото тяло, че той така говореше, което той прави кайме на тази вяра. И той винаги обясняваше, че това е един камък в развитие на света. И така правеше, че аз хвърля този камък от пътя на развитието. И аз водя на народа към полето на истината и светлината. И така винаги той е имал сила в себе си. И той казва, че Исус е седнал на мястото на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И той така говореше, че той взема това място обратно от Исус и дава на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той толкова имаше сила в себе си за пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И онези хора лъжат, които казват, че той е дал своето, казвали за свое себе си, че той е по-велик от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Има една друга случка, когато Аллах дава място на някого, на нещо велико място, това те са думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, как Аллах води към правия път и как хората, той знае как хора какво имат в себе си, в сърцата си. Обещания Масия каза, че човек, когато втория халиф каза, че когато човек става на това място, Аллах дава знание на него, защото той е от Бога. И така той получава светлина от Бога. Не може да казваме, че това е откровението. И не може да казваме, че това не е откровението. Илхам, за това откровението не може да казваме, защото те не са думи. И за това не може да отказваме от това нещо, че пак той получава сила от Аллах. И чрез тази светлина той знае, че какво мислят хората. Той казва, че понякога с много ясно нещо Аллах показва тези неща на своя пророк и те става кашф. Кашф означава един сън, който човек може да гледа, събуждайки да гледа. И когато гледах на обещания Масия, гледах, че излъчва светлина от него. И човек, пророк каза, че когато някой среща с него, той знае, че какъв е този човек, какви слабости той има, какви добрини той има. Но не мога да казвам на слабостите му, защото това не е позволено от Аллах. И праведните хора не могат да разказват слабостите на някой човек, докато той сам от себе си да не показва това нещо. За истината на своите хора Бог направи така,
че показва занатците на другите хора. И разказах една случка, който стана с този хиндуист. И така и втория халиф каза, че това нещо, че как излъчва светлина от един човек и другите могат да гледат. Може би хора мислят, че това става с явно нещо. Но трябва да знаете, това е чрез светлината на Аллах. В нашето време Аллах е показал тези знаци, че онези хора, които имали духовна сила, те гледаха тези знаци с очите си. През 1904 година, когато обещания Масия отишъл в Лахор, там той произнесъл проповед в едно събрание. Там шейх Рахматулла Сахиб, който не беше Ахмади, той разказва, че когато Масия Мауд алейхи салату ва салам произнесеше реч, аз гледах, че една светлина излиза от него и отива към небето. Аз казах на моя приятел, виж това какво е. Когато той гледа, той каза, че това е светлината. Минаре на светлината, която отива към небето. Тогава шейх Рахматулла Сахиб е правил бейт на същия ден по ръката на Хазрат обещания Масия алейхи салату ва салам. Вижте, това е знак. Те са такива знаци. Гледайки тези знаци, хората имали вяра. И има различни вида тези знаци, които Аллах показва по това време и сега също показва. И предишния проповед разказах ви една случка. В едно събрание на обещания Масия алейхи салату ва салам, втория халиф разказва, че един приятел написал на обещания Масия, че при моята сестра идват бесове. И така ние гледаме, когато някой ако казва, че има върху него действат бесове, тогава те лекуват на него така, че понякога той умира. Но когато той написал това нещо за своята сестра, че те са такива бесове, джин, които са готови да вярват в обещания Масия алейхи салату ва салам, тогава той отговорил на него, че казвай на тези бесове, на бесове, че защо давате проблеми на една слаба жена. Ако искате да правите нещо, тогава отивайте при ходжа Мохаммад Хусейн Баталви, действайте върху него. Може би няколко, които мислят, че няма бесове, но вярващ, когато мисли, той не казва, че какъв е верен въпрос, че трябва един вярващ да мисли както Коран разказва. И обикновените хора мислят друго за бесовете, но ако тези неща Коран разказва, тогава ние вярваме. Но един вярващ трябва да вярва това, каквото пише в Корана. Как Аллах Таала Бог увеличава респекта на своите пророци, уважението на своите пророци. Втория халиф разказва, че обещания Масия е разказал, че един път той отишъл в Лахор. Няколко приятели казаха, че в Шахдра живее един човек,
но другите казаха, че не трябва така да отиваме при него, защото той говори с много лоши думи. Онези, които искали да отиваме при него, те казаха, че вие може да имате откровение от Бога, че дали Бог позволява на вас да отиваме при него или не. Но хората, когато много казвали на него, обещания Масия, когато пристигна при него, той говореше с много лоши думи. Но когато той гледал на обещания Масия, той мълчил и взел един плод и дал на обещания Масия ﷺ, ядете това, да ядете вие. Понякога, че тези хора, които не са здрави, понякога те гледат такива неща, те мислят, че този човек не е обикновен човек, той е Божия човек. Занаци, които са дадени на обещания Масия Мауд алейхи вассалам, за тези занаци втория халиф каза. Сега ви разказвам няколко неща. Една много известна случка е, че когато едно куче хапнал на един човек, че обещания Масия каза, че тези случки от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям не са спазени всичките, но мога да вярвам, че те са в хиляди такива случки, когато пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям показал тези знаци. Затова в нашето време Аллах е показал такива знаци, чрез които ние гледаме, че как пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е показал знаци. Хазур каза, че един сахиб, Абдул Карим сахиб, който беше учител в Кадиян, ученик в Кадиян, на него хапнал едно бесно куче, но той след това, когато лекуваха на него, те лекар написал за него, че nothing can be done за Абдул Карим, че нищо не може да правим сега за Абдул Карим. Когато тази новина пристигна при обещания Масия алейхи вассалам, тогава джамаат беше в началното време. Той е дошъл от много далечно място, от Хайдрабад, Дакан. Тогава обещания Масия се молил за него и казал, че толкова далечно място той е дошъл тук. Не искам той да почине така в нашия град. И неговите родители изпратиха на него само той да учи за религията. Тогава обещания Масия алейхи вассалам имал една болка в своето сърце за него и така той се молил за него. И така Аллах направил, че когато лекарите писаха за него, че той няма да бъде спасен, тогава чрез молитвата на обещания Масия Мауд алейхи вассалам Аллах спасил на него и дал нов живот на него. И сега лекарите също казват, един лекар разказва, когато той учеше медицина, той говореше за Бога с другия приятел. И когато той разказал тази същата случка на своя приятел, че така Аллах направил, тогава втория ученик каза, който не вярваше в Бога, той каза, че може такива болни хора да бъдат спасени. Това не е нещо чудо. И когато професор стана да произнесе, и той каза, че когато кучето хапа на някой човек, трябва да лекуваме преди
човек да стане много болен. Тогава този ученик стана, че един човек може да бъде спасен, след когато той става много болен. Тогава неговият професор каза, че млъкни, ти не знаеш нищо. Когато така действа тази отрова в човеката, човек не може да бъде спасен. Тогава Аллах е показал на него, че Аллах е всесилен, всемогъщ Бог, който може да лекува на когото той иска. Една друга случка има, че при обещания Масия алейхиссалату вассалам хората дошли от Америка. Една жена също беше от тях. Тогава, когато обещания Масия говорил за Исус, един от тях, един човек каза, че той е Бог. Тогава обещания Масия питал, че какви знаци имаш, че той е Бог. Тогава той отговорил, че аз мога да показвам тези чудеса. Тогава човек каза, че покажи на мен някакво чудо. Тогава обещания Масия отговорил, че ти си едно чудо. Тогава той каза, как аз съм чудо за вашата истина. Тогава обещания Масия, че вижте, моето село било едно малко село. Тук нямахме нещата и малки неща нямахме в това село. По това време Аллах е разказал на мен, че аз ще разпространявам твоето име в всичките качета на света. И от целия свет хората ще идват при теб. И те ще вярват в теб. Ятуна мин кулли фаджин амик. От всяка страна хората ще идват при теб. И толкова хора ще идват при теб, че тези пътища ще бъдат развалени, по които те ще вървят. И вижте от Батала до Кадиян, че държавата прави нова този път. Но обещания Масия каза, ти си дошъл при мен от Америка. Ти каква връзка има с мен? Докато не претендирах, никой знаеше за мен в света. Но сега ти си дошъл при мен от Америка. То е едно чудо от Аллах за теб. Тогава муслимът каза, аз помня, когато говориха между тях и когато този човек каза, покажете чудо, тогава другите хора мислили, че какъв отговор ще даде обещания Масия алейхиссалату вассалам. Всички да мислили, може би той ще разказва за своите другите чудеса. Но когато съвършил своя реч обещания Масия алейхиссалату вассалам, тогава това беше едно малко нещо и всеки не може се да мисли се за това нещо. И сега човек може да, който не внимателно да мисли за тази случка, той може да разказва, че това как ще стане едно чудо. Но тези хора, които имат знание, те могат да знаят, че това е едно чудо за един пророк. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, че Аллах е показал хиляди знаци и чудеса за моята истина. Но има и такива хора, които казват, че хората, че Аллах не е показал, не е дал на него толкова откровение, колкото той говори за чудесата си. Че обещания Масия каза, че едно чудо е достатъчно за хиляди откровения. Един човек каза на другия човек, че на утре ще ти дам едно сладко нещо, което хиляди хора ще правят. Тогава неговия внук каза, че дай на мен това сладко нещо. Тогава неговото войчо дал на него това сладко нещо, ладу.
той питал, че как направиха хиляди хора това нещо. Тогава неговият чичо каза, че трябва да пишеш, че един човек, който направил това нещо, той е купувал тези неща от пазара. От тези всичките неща са дошли от много хора. Например, захар. Захарта не е направена така. Много хора работиха по това и тогава той стана един захар. И така хората, които изгаряха огън, те взеха различни неща. И вижте колко хора направиха, работиха за това. Неговия внук каза, наистина това е истина. Другите децата не можаха да разбират това нещо, но той знаел. За една сладкиша много хора работят. Това е за един пример за този материален свет. Но така и една случка за Мирза Мазар Джане Джана, че той е дал две сладкиши на Гулам Наби и той веднага ги взел и ял. Тогава Мирза Джане Джане питал, че какво направил си тези сладкиши. Той каза, че ядох ги. Той много пъти повторил, че толкова бързо си ял. И тогава той гледал, че мислил, че как Мирза Джане Джан яде сладкиши. Един ден някой донесел подарък при него. Тогава той взел това сладко нещо в своята ръка и почна да говори. Вижте, Аллах е направил това, че хиляди хора работиха на своето място. И така Аллах е направил, че те работиха за тази сладкиша и сладко нещо и сега пристигнал при мен. И така, говорейки тези неща, той само взел малко нещо това и ядох това и всичко остана другото там и той отиде да прави вузу, защото той гледаше много чудеса и знаци в една малка сладкиша. Само заради това, че той гледаше, че как Аллах е дал силата на хората те да правиха това нещо. И той мислеше за благословите на Бога. И понякога, когато човек няма знание, той може да гледа много велико нещо за малко нещо. Но когато човек има знание, тогава той гледа с различните очи. Той може да гледа едно малко нещо, но това ще бъде за него много голямо нещо, защото той има знание, че какво е това. За обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, за истина, да моята истина Аллах е показал хиляди и хиляди чудеса. И това е истина. Втория халиф каза, че Аллах показал толкова чудеса за обещания Масия, че човек не може да ги брои. Тези знаци за какви хора са? Само за онези, които имат разум, които мислят. И онези хора, които дойдоха в Кадиян, всичките тези сагради, които са в Кадиян, Джамията Акса и другите всичките, освен Джамията Акса, другите всичките сагради, че всяко нещо от тези сагради е чудо. И вижте от Кадиян, когато излизаме на север в Кадиян, и там, които са сагради, те всичките сагради разказва за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И толкова знаци и чудеса има в Кадиян, че дали всички, дали са хиндуисти или християни или ахмадите,
всичките разказват за истината обещания Масия алейхиссалату вассалам. Защото те дойдоха тук само заради обещания Масия алейхиссалату вассалам и живеят тук. И техните дрехи, тяхното живеене преди не бяха това, което сега са. Техните пари, техните сгради, техните имоти, всичко имат сега развитие. И това развитие показва, че това е чудо от Бога. И сега ние гледаме колко развитие има днеска в Кадиян. Хората, които отиват в Кадиян, те отиват само това, че това е града на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Те не отиват там, че това е един обикновен град. Те отиват там, че това е градът на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Хората, които правят бизнес там, които там сядат, те чакат, че тук ще стане годишно събрание и хората ще идват и техния бизнес ще има развитие. И всички тези баракати и благослови са чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. И когато той обещания Масия алейхиссалату вассалам е претендирал, хората дошли при него. И така те останаха там в Кадиян. Те са знаци и чудеса. Няма да отидете далече. Вижте, гледайте тези чудеса. На едно място, където станал втория халиф, той каза, вижте тук каквото има, всичко е чудо за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам. На годишното събрание толкова хора идват, това пак е чудо, което Аллах показва всяка година на хиляди хора. И докато Бог ще иска това да продължи, това ще продължава. Аз мога да казвам, че тези чудеса са толкова много, че един човешката сила не може да ги брои. Тези чудеса дава сила на нашата вяра. И там това също трябва, че всеки човек внимателно да гледа, че колко чудеса има тук. И всичките ахмади, които са в света, нашите джамии, нашите мисионери, нашите университети в света, те всичко са чудеса. Само онзи човек може да гледа, който има духовно око. Втория халиф каза, че помня един човек дойде пари, обещания Масия алейхиссалату вассалам и каза, че искам чудо от теб. Тогава Масия алейхиссалату вассалам усмихна и каза, че трябва да четеш моите книги, да знаеш, че колко чудеса Аллах показа за мен. Той седайки там 2 минути или 5 минути, той каза, че тези чудеса, които гледат в 2 или 5 минути, мога да гледам тези чудеса също, които са от дълго време. И ако ще предсказвам за дълго време, тогава хората ще казват, че това е против на разума на човека. Ако ще предсказвам за 2-5 минути, хората ще казват, че това не е чудо. Както тези предсказания сега избъдват. Нека Аллах да даде сила на хората, те да гледат, да имат сила да гледат как те избъдват тези предсказания и те да имат силна вяра. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر